Здравейте, аз съм Ленко Славов и ви приветстваме добре дошли в Витарама. Витарама е естественият начин на живот за хората, близък до природата. Програмите на Витарама, жизненост и здраве са подходящи за широк кръг от хора. Жизненост е предназначена за хора, които са здрави, които искат превантивност, които търсят пречистване, отслабване, повече жизненост, енергия, а програма здраве е насочена към хора, които имат различни здравословни проблеми и ние можем да помогнем с решението. Хранителната система на Витарама е съставена от 4 основни компонента. Правилният избор на храни, правилното им комбиниране, имаме специална технология на приготвяне на храните. Цялата цел и идея е ние да приемем храна, която е максимално лека за нашето храносмиване, има максимално лечебни свойства и всички нутриенти са запазени по най-добър начин. Затова и нашия девиз е храната лекува. Очакваме нашите предстоящи зимни програми в Пампорово, за да може да се погрижим по най-добрия начин за вас.